Здравейте, приятели, отново в Алпите. Аз направих няколко клипчета, опитах се там едно да му качам музика, но нещо не се случва. И имам 10 км до товарния адрес, но ми отлили тук от магистралата, която върви между самите планини и възвишения, долу по ниското. И сега тук започват едни, надявам се, живописни завойчета. Вземете следващият ляв завой. Пада катерини тук. Това е нещо, което съм гледал само по телевизията. Право се е леко страшничко. Карайте 9,3 км. Така да видим колко километра ще катерим. Вижте какво става. Няма да приказвам. Значи от другата страна... Много е красиво. Много красиво. Не мога с телефона да го предам. Да го покажа. От друга страна... другите склонове, върхове, отдолу това селце рият. 9,4 км. Камиончето попли. Опа. Много е тясно. Не знам дали се вижда, но много е тясно. Аз не съм някакъв професионалист. Карам си камиона, но... Карам, нямам избор. Тясно, не тясно. Това е положението. Да видим къде ще ни отведе, колко високо ще ни вдигне. Малко минах 16,5 км тунел. На излизането на будката за плащане таксата беше 12,50 евро. Няма се види тук през дърветата от срещните склонове. Сега много трябва да внимавам аз, защото тая теснотия и тук няма банкет. Тук направо си в шансата. Ако тръгна тук надолу, ще са кълбета. Има някоя панорамна площадка да спра да снимам, но няма. Това са завои от тези така наречените фиби, които са много остри и в същото време са стръмни. Тук си е мечта да дойдеш да пътуваш така за удоволствие, за екскурзия. И аз мотора, и аз кемпер. Долу имаше много хубав къмпинг, точно покрай реката. Два къмпинга видях. Реката е с един много хубав, почти небесно син цвят. Това дъното всичкото е камък, гранит, много здрав. И съответно и водата е с такъв цвят, който няма от какво да се замърси.
завоите, направо са свирепи завоите. Колега как се беше засилил, той е свикнал. Най-вероятно е свикнал тук да го кара на горнище, пука спирачки, номерачки, каквото стане. Стигнем до някакви алпийски ливади. И тук си живеят хора, няма какво такова. Гледат си кравите, пасат си тривица. Милка не видях нито една наистина. Нещо много сериозно да заблуждават за самата милка. Ама каквато крава има такава ще пие мляко. Масивни, мощни. И между другото, много голяма част от тях има някаква инфраструктура. В смисъл има някаква постройка, дали е някаква много голяма хижа, дали е някаква измервателна станция или там нещо такова, има постройки. А тези противолавинните, металните заграждения, които са, те са много големи железа, как се и качват нагоре, направо не ми идва на акъла, има ги до самите, както виждате там усреща върха, тази огромната скала, на върха там наредени тези железа, забити, вложени, как, не знам, върховете ли са ги дигали, какво са ги правили, не ми идва на акъла. Тук ще спра да ги направим клипче. Да пусна малко тия хора, те си дете ме чакат. Така, да се надяваме, че ръчната и в Алпите държи. Така. Опа! Опа! Вижте, е пътя, къде продължава отгоре нагоре. Така. Голяма красота, казвам ви, голяма красота. Не знам дали успява да се види нещо от телефона. Това всичкото тук е шипка. И тя е пълна с плот. Пълна догоре. Да, голям съм късметлия с тия курсови тук из Австрия и то много често се те в Алпите се случва. И така, приятелчета, айде, ако има нещо пак готино ще снимаме.